10 000 деца всяка година са засегнати от закон, който е писан преди 60 години. Поред текстовете, непълнолетните се наказват по-сурово от възрастните, като попадат в интернати за кражба на сладолет. По филмите белите са геройски. Но това е истинската история на една истинска беля. На един 13 годишен, заловен и наказан крадец на сладолет. Кърнахме сладолет. Един флизър. Да яде бе. Понякога звездите са лоши момчета и за наказание ги слагат на корицата. Неговата грешка е, че искал живота от корицата, но в крайна сметка откраднал само списанието. А то му откраднало живота. Днес, чрез раздаване на бомбони «Сдъвкано детство» и игра на «Не ме съди човече», от Национална мрежа за децата за пореден път опитаха да фокусират вниманието на обществото към нужната реформа в детското правосъдие.